Što praviš tato ti? Što praviš? Što praviš zlato? Skara praviš. Kako? Цвърти ги, дадо? Вади ги, поликайте. Браво. И тия вади ги, дадо, и тия вади ги. Убав, той на тато Скараджи е умен. И те правиш уж да скара. И те ставиш. Вади ги, дадо. Браво. Вади ги местото. Браво, бе, на тато Скараджи. И тия са готови, да довади ги. Не, пиперки достай ги, место довади ги. Ти не ли се меше друга? Не. Vivo pipe. Браво, тата. Браво, синче.